Пробук 4525S е тема на нашето представяне днес. Знаете, че серията Пробук на HP се отличава със стабилен корпус и здравина. Той е с алуминиево покритие, което допринася и за изчистения външен вид на ноутбука. Клавиатурата на 4525S е островен стил, както е прието да се наричат широките клавиши с разстояние между тях. Като цяло компютърът е защитен от разливане на течности, а разположението на бутона за включване е горе над клавиатурата в средата, което е стандарт за повечето серии на HP. Разположението на тъчпада е вляво от централната ос заради наличието на numpad. Бутоните на своеобразната мишка са отдолу и са виртуално отделени графически, иначе плочката на тъчпада е цялостна. По периферията виждаме Kensington Lock Slot система за заключване, VGA и HDMI портове. Общо 3 USB 2.0 порта и оптично записващо устройство DVD. При слотовете за разширения има експрес карти и Media Card Reader. Дисплеят е 15,6 инча с резолюция 1366 на 768 пиксела. Има вградена веб камера, която е 2 мегапиксела. Ъглите на виждане са нормални. 4525S има възможност за безжична свързаност посредством Wi-Fi. Моделите в серията са оборудвани с AMD архитектура, същото важи и за видеокартата. Процесорите са вторите серии на Athlon, Phenom и Turon, а размерът на диска за съхранение е от 320 до 640 ГБ SATA 2. Паметта варира от 2 до 4 ГБ, като винаги е DDR3. Конкретният модел при нас е с двоядрен AMD Athlon, Dual Core процесор P360, който има 2,3 ГГц честота. Това е двоядрен процесор без виртуални дялове. Видеокартата е ATI Mobility Radeon HD 5470 с 512 МБ собствена памет. Има карти от същата серия с 1 ГБ памет. RAM памета е 3 ГБ. Хард дискът 640 ГБ. Традиционно за този тип ноутбуци батерията е 6-клетъчна с 47 Вт на час. Теглото на машината е около 2,5 кг.